И здравейте хора, в днешното видео ще покажа арсеналът ми за 2025 година. Знам, не бях качвал от много време. Извинявам се за което, просто имах прибиване. И така, първо има една обикновена запалка. Тя, даже не знам, пали. Окей, една запалка. Има една по-хубава, тя малко трудно пали. И накрая тази е много хубава. Така газва. Така. Много хубава запалка. Така, първо ще почна с малко по-слабите работи. Имам такива, знаете, килимчета. Опа. Имам килимчета. 10 такива килимчета имам. Даже се вложа и повече. Но със сигурност за много време ще съм много добре оборудван. Тук слагаме другите. Всеки знае как гърми, всеки го е виждал, всеки го е гърмял, предполагам. Слагаме ги тук, защото са много. Следващото са ето тези Bird X, те са броя, съм гърмял малко. Тук сега едно е такова, като ешице, палиш и гърмиш и това е 1 грам вътре. Така. След това ще сложа тройките. Ето, всеки ги знае тях. Цялко тия тройки имам. Едно 100 са вътре. Едно тия тройки съм взел, да има. След това ще наредя по сила силвер кракерки. Бурата някои им викат. 36 са вътре. Няма какво ги показвам толкова много. След това бих сложил тайгъри. Ето тези тайгъри, Tower Stars, много хубави пиратки. Не само едната по колко грама, не съм чел много. Ето така. Едно така се изглежда гордо. Едната е ето така. Избирам ги тук. След това ще сложим именно и по-силните Tigers Power, но ето тея, малко по-големи са, се печата на кутия, както и да е. Така, след това ще сложа именно убийствена сила. Това е убийствената сила като цяло, също което изглежда. Ето това е самата пиратка. Пали с черни стил свети, доста добър според мен. Видеото няма да е много голямо, малко пиратки имам. След това ще сложим именно АК-47. Те също не съм ги вадил. Ето, показвам как са. Мисля, че бяха по 1 грам и нещо. Едната, ако не се лъжа. По 1 грам и 12 бро по 1 грам. Така. Окей, АК-47. Мисля, няма какво повече ги показвам, слагам ги тях тук. След това преминавам към Mega Black Devil-ите, които са хубави пиратки. Ето, толкова са големи. Хубави са. Не знам по колко грама едното. Имам 18 броя съм куп. Хубаво. 20 пиратки са вътре. Слагам ги тук. Така, след това имам Титан петици. Титан 5 делави пиратки, много силни също така. Грамове пак не съм виждал. 30 минути така, някакви глупости тук пише. Там петиците. И съм една чанта с малко тройки. Имам 10 тройки тук и други работи. Имам България пиратка. Само една ми я бяха дали. Имам също така и за финал Big Bang 5G. Много сме на пиратка, 5 грама пиратка. Тук са тройки. Така. И тук имаме една кутия Big Bang-ове, 5G-та.
Да, ето, да видите как изглеждат. Ето. Big Bang 5G. Едното изглежда ето така, всъщност. Да, хубави пиратки. Българията, не знам, не съм гърмял до сега такива пиратки. Не знам, 2,6 грама, между другото, хитраше силно. Хора, това ми е арсенала като цяло. Тук тези работи, тайгари, майгари, тройки българи, бигбанговете, тук реално Мега Black Devil, убийствена сила, децата и кевимчета. Като за финал на видеото, мисля да гръмна... Не, ще ги пазя. И хора, няма се видеото да ви е харесало. Това е моят арсенал за 2025-та. Хубави пиратки имам и чао!